Ехо, привет! Писано! Здравейте и добре дошли във втора част на това как да си направим навес за два дни. Вече предполагам сте изгледали първи епизод. Ако не сте го, потърсете в канала. А сега вижте какво се случи в рамките на същия този ден във втората част на епизода. С Писана искаме да ви напомним да отидете в канала и да изгледате първата част на проекта, ако все още не сте го направили, за да добиете цялостна идея как се случват нещата бързо, лесно, когато човек знае какво прави. Също така, ще ви помоля да споделите в коментар как се справяте с стършелите, защото в последните дни има изключително много нападения от тях. Унищожили сме, може би, над 20. Та да споделите някакъв ефективен, ефикасен метод за борба с стършелите. Също така, да оставите лайкче и коментарче в знак на подкрепа и да харесате Писана, която е уникална котка. Нали, Писанче? Та така, останете до края на видеото, за да видите какво направиха момчетата във втората част на този проект. Така, сега, за да останат тези двете гради слепени, им набиваме види по тъгъл. Това по тъгъл е, защото са дълги винтовите, знаеш. Да. Ети винт. Се тая и да стърчи, ще го правим после с гошлайф. Ей там, виждам къде стърчи. Да, видя се как прибира жлеба. Записвам. То днескашния ден трябва да се запише някъде. Що? Защото ми трябва 3 види и ти ми даде 9. Аха. По принцип ми трябва 2 види и ти ми даваш една. Ето така, първата града е пусната, което ще носи навеса. Става доста грандиозно, много голямо хале ще стане. Ще се загуби уюта, майсторе! Но за да не си блъскаме главите тука, бяхме принудени да го направим това нещо. Другия вариант беше да викнеш багера да изкопа там малко надолу и тук. Да, но обикновено аз го играя багера, заради той багер какво? Нямаме. Сега, тук имаме една валка, т.е. кръгло дърво, доста право. Обаче го подсилваме с една 5 на 10 гърбичка. И винчета 14 см. Това ще бъде билото, което отива ето там. Ето така. А това тук е страницата. Направо много грандиозно става. Интересно хале ще стане. Защото малко ма. Този навес ще има таванско помещение, да знаеш. Стая за гости може да направиме. Така. Знам, че като снимаш и тогава пускам да може да не се чува по-горе. Да, излекувахме градата, удебелихме я и сега я качваме там горе. Дали е здрава? Да. Явиш? Е, сега ни виска, бяш. Абе, топ е, бе. Де е така правиш? Да, да. Не слушаш ти. Е, как да не те слушам? Виж, че правим, нали? Правим, разбира се. Така, само да покажа как се случват нещата. Аз от тук се качам чики-чики-чики, дигам там. Обаче, понеже нямаме друга стълба. Гледай как. Не виждаш ли? Ма не знам какво се вижда, бе. Ми ето стълба. А, има стълба ли? Да, аз съм стъпил на нея. Добре. Оп. Трябва да слезна. Ето така е билото.
слиза майстора. Те с палети са много здрави, голяма работа. Май поддава тая. Леле, леле, леле. Добре. Тя отдавна е поддава, ама аз съм и хванал цък. Окей. Малко по-късно сме сложили и диагоналите. Майсторе? Които са от кол и въже. Идеални са. Да, да. Работим с подръчни материали. Ето, виждате. Да, он е на крайни две колко места, че те спадат. Тук някъде. Те почти не играе. Така, две разпънки. Тук още няма. Тук трябва да сложим сега още една. Сложим и там, и там, и там четирите да са опаянтят и горе и така ще се вържи. Добре. Айде бе, майсторе. Жена ми се да спала, са нови сили, сега тя е фотографката и операторката, ние ще действаме здраво. Ти по едното време я търсиш да снимам. Тя беше издала багажа. Аз бях, да, полегнала калина. Давай, хапай. Това е от нашата градина. Уникално е човек. И домът е много хубав, и къстът е много хубав. И слънце, не може ли малко облаче да има? Виж, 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 виж какво пише горе. А? Браво. Окото рентген ли е? Дай на така да видим. Не вярвам, майка. Така? Ай, той трябва да. Не са дупка има той, и без дупката. Много ясно. Е, защо? Защото дупката не е интересна. Трябва да отиди. Ли? Да. Се претрепа да дигне в рейтинг. Защо ме една бъдете там? А, то е една държи колкото ви. Само да се спасиш се вина. Ти не се отпускай много на мир. Не леш много на тая работа. Значи, Миро, ако паднеш... Не да падам, аз съм обещал да не падам. Не ли ще да преместим с тълбичката? Ами аз чаках да я преместиш, ама ти не премести. Аз ти върши, помагам че... от тази страна. Ти няма да я местим. О, хора, аз изтръпвам само докато гледам какво се случва. Майсторе! О! Ми бе, веря да не гледаме града. Ти като се стъпа върху нея, завивай там, завивай. Дай да ни веря да не гледаме. Ето, ето! Добре, пускам там. Ето ни вела, ето го, ето го, ето го! Е, да, ама аз не мога да меря и да завивам. Трябва той да дойде да мери. Аз... Айди, че ръкено време сте на върха, вече по две ръки се изпили. А вие тук един навес може да направите. Цял ден. Как е? Трябва да кажеш. Идеално е, давай, завивай. Не е идеално, не ми хареш. Харесва ти. Чакай, че ми падне на край. Идеално е, аз видях. Лъжи ти май двамата, после ще проверя, само да не е идеално. Ще провериш, аз го имам записано. Сигурен си, че е идеално. Даме, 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 даме. Дай сега от дългите. Так са, не мърдай. Не мърдай, мърдай. Кой няма къде да идя, най-много да падна. И аз затова ти викам да не мърдай. Като да падаш се държиш за земята, нали знаеш? Един ли винт искаш? Два да му и от другия край да сложа, ама няма как да, да клепи. Чакай, ще клепи, най. Ще се прижава. Дай ги така. Дай да не видиш празен винт.
А ти защо за трика знаеш, че ще ги взема? Бръста, давай кафе. Там където са два винта, повече хрупа, бе. Защо са два? Па, да ти кажа честно, ми хрупат маратонки. А. Айде, чисто нова къща. Ай. Слизаш ли? Добре, добре, това ще го паянтваме след малко. Без палета много помогнаха обаче. Кой ги направи? Майсторът е криво. Аз. Идеално е. Шишо, това нещо няма... Добре, няма. Много усилия ми коста да го задържа, давай. Давай, жив, с по-бавно ще стане. По-бързо те го си дава зор. А, то бе! В края на този епизод искам да благодаря на всички хора, които помагат за развитието на канала. А това са... В края на видеото искам да благодаря на всички хора, които помагате за развитието на канала. Това става като гледате, харесвате, коментирате или станете членове на канала и натиснете бутона Благодаря, който се намира под всяко едно видео. Членовете на канала към днешна дата са Снежана Иванова, Габика Ганчева, Сейви, Санде Туцолов, Марина Ливи Айви, Гита, Иванакова, Кристиана Тонова, Мак Андертейкър, Иво Иванов, Марио, Файлокс 3, Виктор Николов, Йоана Йорданова, Калата Калудов, Сашо Божинов, каналът, който е стрит, Маринка Рагьозов, Миро, Борис Пешев, Людмила Тонева Хаджийска, Виктор Георгиев, втори канал, който е стрит, Жорката, Йордан Щерев, Ангел Донков, Тихомир Славчев Трайков, Мартин, Георги, Марин Костов, Мария Иванова, Ники Боров, Виктор, Цветелина Павлова, диджей Жеко Панайотов и Димитър Дачев. Някои от членовете ни подкрепят вече цяла година, за което сме изключително признателни, както сме признателни и за всяко едно взаимодействие с канала. За да наваксате с всички ремонти по къщата, може и вие да се включите срещу скромната сума от 10 лева на месец. А... Знаете, другите видеа продължават. Чао и до утре, точно в 18.